Здравейте, приятели! Аз съм Александър и в този видеоурок ще ви покажа няколко бързи настройки към WordPress, които са важни за SEO-то на вашия уебсайт. А SEO-то от своя страна означава как се класира вашия уебсайт в търсачките, дали излиза на първа страница, дали излиза и на първо място. За целта съм инсталирал WordPress на този домейн, като съм го инсталирал на подпапка. Както виждате, това е новия уебсайт, тестов уебсайт. Ето това е моя администраторски панел. Тук ще влезна в него и след влизане в панела, както виждате, ето така изглежда той, първата ми задача ще е да сменя езика на български. За тази цел отивам към Settings и кликам върху General. Изчакваме да зареди и след като е готово, се навигирам до Site Language, ето тук, и натискам български. Запазвам настройките и сега вече ни е по-лесно да работим с самия панел. Друга важна стъпка, която трябва да направим, е да инсталираме едно разширение. Кликаме върху разширение, добавяне на още. Разширението се казва SEO. SEO. Изчакваме да зареди. И ето го разширението. Yoast SEO. Кликаме върху инсталиране сега. И след като инсталацията е готова, което може да отнеме малко време, изчакваме. Ето вече е готова и кликаме върху включване. След като вече сме включили самото разширение, е време да се навигираме към страницата, която искаме да класираме по-напред в търсачката. Като за целта има създадена примерна страница. Кликам върху нея. Както виждате, има текст. И най-долу е самото разширение. Както виждате, тук може да променим заглавието. Това е начинът, по който ще излиза в Google. Може да променим краткия адрес. Ето този тук. И да променим самото описание. Така. Друго важно нещо е целева ключова дума. Целева ключова дума или фраза е фразата, която когато някой изпише в Google, ще се класира вашия сайт. За целта ще напиша тестов уебсайт. И след като го напиша, малко по-надолу ни излизат съвети. Както виждате, текстът съдържа 154 думи. Това е много под препоръчителния минимум. За целта трябва да се увеличат думите. Колко често се среща дадената ключова дума. Както виждате, в момента е 0%. Сега, ако я добавя няколко пъти в текста, наситеността на ключовата дума вече е 1,2%, което е отлично. Целта е всички тези червени и оранжеви точки да станат зелени. Колкото повече са зелените, толкова по-добре е за вашия вебсайт. Разбира се, това, което направих аз, не трябва да го правите. Имам предвид тестов вебсайт. Написах ги няколко пъти едно до друг. Това Google го маркира като спам и е по-вероятно сайта ви да отиде на по-ниска позиция, отколкото на по-висока. Целта е просто да напишете по-голям текст, да среща колкото по-често се може дадената дума и разбира се, всички тези съвети да бъдат зелени. Разбира се, колкото можете. Не е задължително абсолютно всичко да е перфектно. Това са бързите съвети, които мога да ви дам. Надявам се видеоурока ви е харесал. Довиждане и до нови срещи!